Вейте телци, сега ще изтеглим 3 карти за месец октомври, да видим какво ви очаква. Ето, цепя тестето и изтеглям 3 карти. 3 карти, които ще ни дадат отговори. Така, така и така махам колодата, за да мога да ги подредя по-удобно. Сега ще ви ги и покажа. Така, имаме... Хо-хо, интересно. Крал купи, кралица купи, Боже Господи. Ох, тази я взех просто защото и четворка жезли. Това е много интересна подредба. Какво да ви кажете от си? За всеки е различно, може да се отнася, но съчетанието на тези карти е сродни души и хармонично задълбочаваща се връзка. Имаме осъзнатият, стабилен, отговорен мъж, който е готов за отношения, стабилната, осъзната жена, която е готова за отношения, гледа в една посока, и четворката жезли. Виждате я, ето я, двама влюбени, които са под венчилото, така да кажем. Това може да означава задълбочаване на повърхностни отношения, срещане на човек, с който ще имате отношения, създаване на дом и семейство, задълбочаване на отношения. Тези, които нямат връзка, е постигане на душевен мир. Това е сплотяване. Двете, мъжкото и женското в мъжът и жената, което се уравновесява и се постига един вътрешен баланс. Октомври за телците е изпълнен с мир, вдъхновение, споделеност и осъзнато задълбочаване. Нека изтеглим една карта, която ще ни даде съвет, и тя е: дай всичко, каквото можеш да дадеш, и вземи само това, от което се нуждаеш. Вижте колко добре резонира с това. Даваме всичко на другия, но от него, когато обичаме, взимаме малко, защото не искаме да го ощетим. Това е, мили телци, страхотни карти за октомври. Радвайте се!